Здравейте на всички, които гледат Здравейте на всички, които гледат това видео. Аз съм Куени по БГ и днеска с мен е Stargirl, моята приятелка Веселина. И ще играем Build Battle в един български сървър, наречен... Как, Веси? Поздрав кралата! Не, кажи наистина как се нарича. Чакай да се спра той. Чакай, че нещо ми стана. Ари! Казвай как се казва. Окей, сървърът се казва Solplex. Окей. Паднах. О май гад, Веси, айде че ще почнем. Къде? Ето това. Дето има един човек. Окей. Двама вече. Айде. Ето. О. Да се катери по планината или да падаме от планината. И така, хора, започнахме. Това, което трябва да строим е лаптоп. Защо се повтарят темите? Не знам. Но с... Той е български сървър. Вече не го харесвам. Официално вече го намразих. Защо има тенти отстрани? Тия чистят ли си някога бокуците? Окей, чакай се. Никой не знае. Нали? Чай се. Аз на моя лаптоп съм му сложа казан с вода. И после ще кажеш, що ми щупен лаптопа отново? Ще му скажа, че ще му. Екрана ще някакво стъкло. По-стъкло. Окей, знае, аз моите ще го построя. Бял стъкло. Бум! Я гледай какъв красавец си направих. Дано да няма вируси. Този компютър, защото го трепа. Оле, ние сме една до друга! Да, къде си? Не те виждам. Да, виждам да! О, щупих си лаптопа. Окей, айде да строим. Оле, излязох от Майнкрафт. О, май гад, бебе. Влязох пак. Спокойно, тук съм. Довършвам си лаптопа. Добре, довършвай го. Мяу. О, пускам блокчета. Чай сега. Тук съм още. Така. Виждам. Окей. Сега, моя лаптоп ще е Apple. Това ще рече, ще е от най-големите бокуци, ама... Моя лаптоп ще бъде голям, брато. Може е пък някакъв Apple. Някаква марка. Не ми покаква. Мале, минали път не мога повярвам, че отидох на второ място, пък половината ми казаха, че прилича кравата ми на куче. Какво викаш? Fuck you, бе. Какво викаш? Аз съм печелила единствено трето и второ място. Аз сега ми е за първи път да спечеля второ място в този сървър. Не, нямам срам. Мале 4 минути пък още не съм почнала този екран. Аз вече го завършвам екрана. Шут! Щупих си земята. Да го е в трипъл клика. Добре, почвам да правя екран. От коя страна го направя? Де да знам. Аз го направих от някъде, ще бъде бахти грозотията, повярвай ми. Никой няма хареса моя лаптоп. Какво става, бе, този сървър гати как лагва и гличва. Виж го, бе! Виж го какво прави. Омага бахти да го атаковам в... Натаковането такова. Тъй. Бам. Бах ти грозния лаптоп, човек! Как го направих, ужас. Не, бива. Окей, значи ще му сложим сега Pleasure Plate и една златна мишка. Окей, значи копчета. Тук имаше някакви такива копчета. Тук имаше отгоре някакви такива. И така. Просто се служа рандом копчета някъде аз. Добре, на мен за тези 3 минути трябва да направя
Уау! Уау! Клавиатурата ми е доста големичка. Моята нещо Това е е прилича. такъща, брат. Тя сега ще направим мишката, сега ще направим плаха. Майка ти грозна, построй се. Хора, тези, които гледат моята приятелка, и се научиш да почнем пак клип за продължение. Так. Не лъжи, кажи истината. Добре, добре. Това не ми прилича и на мишка, да ти кажа. Истината, отговора е. Добре, отговора е да. Кажи твърдо. Да. Ще правим, но. Мале, бах ти малката клавиатура, бах ти огромния екран. Какво съм построила? Ама ке не е бумбум. Какво каза? Кенефа на баба прави бумбум. Не, моля та. Утре е бъдни вечер, хора. О, yes! Най-после нещо, което ще ми хареса на празниците, бъдни вече. О, баща ми ще е на работа, бе, фака. Сламе, тук. Бах ти златната клавиатура, човек. Дайте каква клавиатура направих, това е. Приемаме най-меното да завърша бутоните. Значи аз тук се го услугам. Кефи ли те, ако гледаш в момента през прозорец? Не те гледам в момента. Ще сложим... О май гад. Ще сложим и тук контрол. Фак. Тоест shift. Аз съм готова. Тук... Не съм има още една минута, ще добавя штриф. Така. Абе бива, да ти кажа, бива. Какво е? Но аз не знам дали направих лаптоп, ама... Така, какво ще да добавя, бе? Да. Боже, какво направи, бе? Какво е това? Абе, бива. Моя лаптоп бива. Трябва му сла картинка. Имаме една минутка. Чай се. Ще направим една... Колкото мога. Ей, така една... Не знам дали ще го завърша. Не, няма да го завърша за толкова малко време. Не ще го завърша. Аз ще направя една ябълка тук. Да се знае, че е Apple. Да, ще го завърша. Аз ще му обама. Готово. Джи! Като сме... Майка ти грозна как глича. Това съм. Кефи ли те? Бах ти и пола направи, бе. Да, много ма кефи. Маля, виж моята на какво прилича. Виж моята на какво прилича. Има ябълка от вътрешната страна. Знаеш какво? Може да им хареса. Я да видя твоето. Дай да видя твоето. Напиша една табелка Майнкрафт. На табелка Майнкрафт. Нямам време. 3, 2, 1. Окей, какво е това? Започваме с Пикачу. Фейсбук. Имам Фейсбук. Добро е. Окей, ще му напиша бива. Може, аз съм теб съм. Къде? Погледни нагоре. Да, виждам те на F5. Ще му слова пуп. Той моето нещо! Грозоватия Apple. Виж какво ти показвам аз. Виждам. Мерси, аз ще сложа и аз на твоето. Аз сега ще сложа и на твоето. Мега якото. Цъкам, че копчето е си на първо място, брат. Сега я ще цъкам на твоето. Цъкам! Дай! Цъкам! Ако да кеф иде. Кеф има, да. Окей, хора, мисля това да е за клипа. Благодаря ви, че ме гледахте. Аз бях Коени по БГ. С мен беше моята приятелка Веселина. Кажи чао на хората, Веска.